вечер, добре дошли в студиото на следващия, моля. Вчера имахме годишнина, 50-то предаване. Аз, разбира се, забравих като типичен мъж. Какво да правя, случва се. Затова пък, сега като се пребера, няма да излизам 3 дена от къщи, ще спа само на дивана, ще се чувствам наказан, ще си пия 2 шамара и ще си купа най-малкото букет цветя, за да си проста как забравих годишнината. Моля, аплодисменти за най-стария между нас, маестро Икебаната! Звезда от Холивуд, преяжда със нахуд и симпатично луд, силен в физическия труд, застрелен в този филм, заклан в този филм, дърво в наш сериал, водещия е Башар Акал. 3 от 4 свитък изтекли, шампион стани, следващия моля ще си ти. Момичета мои, грациозни мои, прекрасни момичета. Така. Днеска ми изглеждате дори по-високи от обичайно. Не, наистина. Митрати ли не сте яли, какво става, не знам. Готови ли сте да почнем играта? Готови сме. Винаги иска да ви питам, то капак тежък ли ви се струва или е всичко наред с него? Не беше. Ми, айде, дигнете го тогава, де! Вау, освежително действаме. И така, имаме пари, имаме страхотни асистентки. Първият, моля! Много ми е драго. Здравейте, Георги. Какво правиш, Георги? Какво правя? Дойде, той да поиграе малко. Дойде ли? Да. Дойде. От Радомир. С какво се занимаваш? Специалист качество. Специалист качество, че има ли такъв специалист? Има, да. Работа в качество? Качеството, да, на метала в металургичния завод в Перник. Гледай каква хубава работа си, имаш, интересна. Готов ли си да спечелиш тук 222 000 лева, че да не се занимаваш повече с металургичния? 222 звучи. Можеш. Всичко може. Стига да искаш, Георги. Половината. Качеството на играта е важна. Готов ли си да играем? Да. Твоята първа категория е... Айде! Аз си да вода. Да, ти водиш. Айде! Бързо! И това се кляка. Става пола, много хубаво се кляка. 3, 4, всички там. Как? По-активно, бе! Тук сега съм в кръг. Дървено. Тук сега се въртим в кръг на този момент. Ей така, бе, айде, бе! Си ли играл ти на това игра? И сега! И сега се размяна! Абсолютно инфантили сме, честно. Отивайте си там, горе, почваме играта. Чудесно е. Патешки истории. Първи въпрос. Кое движение е характерно за танца на патето як? Висок подскок или клякане до пода? Клякане по пода. Верен отговор. Какво се превръща грозното патенце от приказката на Андерсен? Принц или лебед? Лебед. Верен отговор. Какво представлява използваното в лова на патици мюре? Оръжие или примамка? Примамка. Точно така. Верен отговор, може да бъде жива патица или пластмасова. Тегнеме свитък, поставя се удобно за обстрелване място. Тук. Да видим какво има тук. 8000 лева! Супер свитък. Чудесен, да. Местиш ли се на стола на шампиона или продължаваш да играеш? Как си съблазнявам? Съблазнен ли си или не чак толкова? Да те прелъстим, ако искаш. Айде, ще почина малко там. Ще починеш там? Да. Браво, Георги! Имаме първи шампион за вечерта. Идеална игра. Георги, хапти си малко бисквитки, поговори си с Тамара, финишам паско. А ние продължаваме с Ивайло. Следващия, моля! Здрасти, Ивайло, как си? Опа, върнах ти го за преди малко. Заповядай си ти. Опа, айде, върни го си на мене. Благодаря ти. Как си, Ивайло? Нормално, благодаря ти. Взек си падаш ти, взек. Не. 8000 лева има Георги. Добра сума. Ще го настигнеш ли? Надявам се да е малко повече. 2-3 пъти повече. Добре, да опитаме. Ивайло, да видим твоята първа категория. Супер. Ясно, ясно. Твоята категория се казва... Олимпиада. Идеално.
Първи въпрос. Кое от бойните изкуства не е олимпийски спорт? Самбо или джудо? Не е олимпийски. Самбо. Самбото. Верен отговор. Втори въпрос. Кой спечели последния златен медал за България от олимпийските игри? Румяна Нейкова или Станка Златева? Станка Златева. Грешка! Румяна Нейкова. И така. Трети въпрос. През 1956 година се провеждат единствените летни олимпийски игри на два континента. Каква е причината? Карантина или нов олимпийски спорт? Трябва да кажеш. Второто казваш. Нов олимпийски спорт. Момент. Колебах се, просто исках да те пробвам. Не е маркирано вече. Не е маркирано. Не каза маркирано. Как да не е маркирано? Тук няма маркирано, не е маркирано. Ти каза второто. Второто е нов олимпийски спорт, да, Ивайло. Първото е карантина. Ти искаш карантина ли да отидеш? Не, второто. Второто, нов олимпийски спорт. Добре, грешен отговор. Два грешни отговора те пращат вкъщи. Бъди здрав, беше ми много приятно. Съжалявам. Всичко най-хубаво. Чао. Бъди здрав. Икибана, да. Ще изтърпа една твоя песен, само ако текстът от една твоя дума. От една дума само. Може ли? Можеш ли? Да, мога. Да. Рекламе. Ето ни след рекламите. Имаме си вече време на шампион с 8000 лева Георги. Мина един завзек междувременно, майтъпчия и купунджия, който си тръгна, а ние продължаваме нататък с следващият, моля. Здравейте, майка! Как сте? Добре. Как се чувствате, притеснена? Не, добре. Малко ме горещо. С какво се занимавате? Управител съм на магазин. А какво сте учили? Имате ли някаква специалност, да се завършили? Така, дето да сте много веща там. Менеджмент. Менеджмент? Да. Млад Мерин Джей, казвам. Добре. Георгия с 8000 лева, така че да видим вашата първа... О, леди, нещо ме заболя пак, докторе. Само за секунда да видя. Е, сега ще се върна. Извинявайте. Добре. Я съм Том Башон. Моника. Как си, Моника? Много добре. Харесвам те, Моника. Черт. Ми пяче. Моника. Ще ти задам хватро въпроса. Добре. Трябва да отговориш мой въпрос. Ако сбъркаш, те пращам при моите приятели Джузепе, Верди и Настрадин. Тримата са италианци. И така, първият въпрос. Кой мафиот помага на американското правителство по време на Втората световна война с контактите си в Сицилия? Ал Капоне или Лъки Лучан? Ал Капоне. Ма перке, ма те перке, ма кози, но, Моника. Прави го в замяна на освобождението си от затвора. Инвазията на Сицилия от антифашистската коалиция става със съдействието на местните сицилианци, оговорени от Лъки Лучан. Беше мой близък приятел. Долго. Не повече грешки. Добре. Най-старият филмов фестивал в света се провежда в Венеция и във Верона. Венеция, Верона. Верона. Ма ке че, Моника, ма перке, да ти прокопае! Ти ме побъркваш, защо? Два грешни отговора! Това грешни от глава. Моника, беше ми приятно. На мен също.
Ние продължаваме с следващия, моля. Няма се здрави, съм ерой си по устата. Айде, нищо. Извинявай, ама някакви тревуляции по устата. Събин или Събин? Събин. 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 Сърбин ли си или Събин сам? Не. Събин. Събин. С какво се занимаваш? В строителна компания работя. А, инженер. Икономист. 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 И така изглеждаш също. Да. Още по-интересно. И така, Георгия с 8000 лева, така че да започваме да играем. Първа категория. Невероятно, но факт, това е твоята категория. Първи въпрос. През 1950 година Бразилия губи финала на световното първенство по футбол. Въпреки, че играе пред 200 000 свои фенове на Маракана. Кой разплаква бразилците? Уругвай или Аржентина? Уругвай. Верен отговор! Бразилците стигат за готово финала, но Уругвай ги премазва. И така, втори въпрос. Дъщерята на кой крал бе обвинена в данъчни измами и пране на пари? Шведския или испанския? Испански. Верен отговор. Кристина се казва. Трети въпрос. Откриването на златната маска на кой владетел се превърна в археологическа сензация през 2004 година? Терес или Умуртаг? Първи отговор. Терес. Терес. Верен отговор. Три верни отговора, тези свитък. Да. Охо. Това ли е? Да. Това е свитък. Добре, да видим какво се крие тука. Тия марли, доста интересни. Това за футбол. 1000 лева! Не е бил този. Продължаваме нататък. Ето и нашата госпожица Вики. Нейните учителски портфолио включва само сериозни постижения. Крака, бюст, отбивка, прическа и маникюр. Как сте, госпожица Вики? Много добре, благодаря. С коя част от портфолиото ще ни запознаете днес? С езика. Уау, супер, с езика, доста дръзко. Ами, айде, кога започваме? Имам предвид с български език. Е, български, да, български, хубав, истински български език, червен език. Така, има малко ливански в моите корени, но... Започваш да ме изнервиш вече, Башар. Нека да преминем направо към въпроса. Слушай ви с нарастващо внимание. Коя е най-старата буква? О, А или Я? Сабине. Най-старата буква. О, А, Я. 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 Я пъти. Буквата не е променила формата си от 1300 години преди новата ера, иначе е създадена 3000 години преди новата ера от египтяните. Грешен отговор. Буквата е О. Сабин, Сабин. Леле, майко. Довиждане. Те измисли буквата Я. Как са реагирали едно време при много години? Я! Или което наподобява кръгът на устата. Бъди здрав! Благодаря. Беше ми приятно! Следващия, моля! Здрасти! Сине! Якъв здравеняк, наш Цецко! Хочеш ли на фитнес често? Не. Е, как така изгледаш? Домашни условия фитнес. Домашни? Пиеш жената? Не. Булка, ела само малко. Тестото да ви пока. Ще станеш и новия ни шампион. Надявам се. Пожелавам ти успех, да видим. Добре. Първа категория, селско стопанство. Чуваш ли тази песен? Според хита на братя Мангасарян, Теро Теро, всяка година хиляди млади хора напускат селското стопанство, за да се влеят от българския футбол или шоу-бизнес? Шоу-бизнес. Верен отговор. Втори въпрос. Първите слонове в Софийския зоопарк, мъжкарят Нал и женската Дамаянти, били използвани от княз Фердинанд и за орън или поливане?
Поливане? Фердинанд паща два слона, я пичу, я да полете малко само. Да мая ти? Е, там она ливатка ми полей. Закочи не ме и не е, добре. Как полива? С хопота. Може само да ни подлежиш и да се подмия малко. Грешен отговор. Нямаш право повече на грешка. Следващ въпрос. В коя държава има ферми за отглеждане на морски свинчета и всяка година нейните жители изяждат над 65 милиона от тези гризачи? Перу или Ботсвана? Перу. Моля всички малките да си запушат ушите. Не, чуйте ме. Започнете ушите на малките деца. Изгонете ги стаята. Оти си виждате да видите, вече време си лягаш така иначе. Морското свинче е на особена почет в перуанската кухня. Според местните той има вкус на заешко, ядат го пържено, дори не махат главата. Брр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 rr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 r
кой е най-големият производител на памук в Европа? Турция или Италия? Турция. Верен отговор! Верен отговор! И така тези свитък. Да видим какво се крие в този свитък. 3000 лева! Продължаваме нататък. Георги се е за Киркинеджа Тансос. Как са бисквитките? Хъпни си, хъпни си. Виждам, че обичаш сладки неща. О, специално за тебе пристига нашия шут Гено Лакоста. Пак ти явно. О, на какво се направил? Няма ти работа, защо да засажда. Здрасти, Гено! Здравей! Няма ли да ме питаш защо съм облечен така? Моля? Това си... съм аз, Гено бе. Е да, ти кой си помиш, аз си мисля, че си Киано Ривс ли? Питай ме, защо съм облечен така? Няма да те питам. Добре, дари, питай ме. Няма да те питам. Тогава ще се питам. Извинявай, Гено, да те питам, защо се облякал така като идиот? Ми как да ти кажа? Вече съм манекен и бича на частно при Валентино. Къде ще бичаш на частно при Валентино, ти бе? Къде? При Валентино? Само за реклама на ръкавици ставаш. А ти за цървули. Ай, задай си въпроса вече, искаш ли? Така, коя кралска фамилия закупи модна къща Валентино? Катарската, британската или испанската? Коя кралска в коя? Моля? Катарската. Правилен отговор! Правилен отговор! Катарската! А знаеш ли за колко пари сте купили? Не. 700 милиона евро. Правилно. Кого пращаш? Това е външният дълг на Испания. Манекенка, чао! Виждане! Подари на твоите манекенки! Ей, това кръщна походка! Гено, стат си, Гено! Манекенката, вземи си стола! И така, свирен, теглиш свитък. Почва да става напечено на Георги, нали Георги? Напрегна се лекинко. Казваш не, ама аз знам какво ти е. Още 3000 лева! Наближавате, наближавате, продължаваме нататъка. Да видим следващата категория. I believe I can touch the sky. Клас, потанцуваме, ела кралти мегачето, толкова е хубаво. Ама вземи някоя жена, да какво чакаш, ето е Тамара. Абе, абе, Свилене, кога друг мъж ще се удари? Така на възможност. Леле, колко теж. Източка ли ти е малко? Много. Не смееш да я притиснеш, така ли? На генчето. Искам на генчето обичката. Ей! Силен мъж, пък страхлив. Я, моля се! И така, твоята следваща категория се казва опит за летене, затова и така беше песента. Първи въпрос. Коя държава първа изпраща човек в космоса?
СССР или САЩ? САЩ. Добре, бе, за Юрий Гагарин си ли чувал? Да. И кой? Ми първия! 12 април 61 година и прави пълно биколка около земята. За 2 часа и нещо даже. Не си мисля, че американец, нали? Юрий Гагарин, много американско име. Да. Грешка. Втори въпрос. Кой известен писател е бил освен това и пилот? Хемингуей или Екзюпери? Екзюпери. Верен отговор. Екзюпери загива през Втората световна война, когато по време на последния си разузнавателен полет изчезва безследно. Това е интересната история около него. Трети въпрос. Какво гонят героите от опит за летене на Йордан Радичков? Хвърчило или балон? Хвърчило. Хвърчило, хвърчило си си ти, фаща си хвърчилото и да си ходиш така. Беше ми приятно. Чао, бъди здрав. Следващия, моля! Имаш си агитка, усеща се. Александра, Александра. Какви си тия хора да викат? Ами аз съм тук сама, не знам кой вика за мен. Объркали са се. Много те харесват. Алекс, с какво се занимаваш? Студент. По? PR в журналистическия. О, значи някой ден може да поискаш интервю от Славена, примерно, или от Тамара. Ми, може, обаче трябва да им дадете по-голям шанс за изява. Ето. Айде, статуите нещо, може да на ръце. Ай, са двете нещо, ще ти задават въпросите. Айде, лате, лате, лала. Айде, сега вие да зададете въпросите. Момичето ви ради работа, как да ви интервюира? Истинска пиарка, айде. Ето. Леко да не щупиме нещо. Един въпрос едната, другия въпрос другата. Нали може да четете, момиче? Майтап се, майтап се. Така. И така, категория докосване. Ти? Заповядай. Всичко, до което се докосне цар Мидас според гръцката митология. Отговор А – злато. Или отговор Б – камък. Той няма и бело. Злато. Браво. Верен отговор. Продължаваме нататък. Втори въпрос. Какво носи докосването до коминочистач, ако се вярва на народното поверие? Късмет или мъдрост? Иска ни се да е второто, но е късмет. Точно така. Верен отговор. О, как се разпракате тематски. Аз ще я последна там публиката някъде. Библията човек на име Уза или Уза, не съм много сигурна, докосва един предмет и веднага бива поразен от Господ. Кой е предметът? Свещения грал или кивотът? Свещения грал. Не. Грешка. Грешка, кивотът. Още един шанс. С какво се извършва акулада по време на посвещаване на рицар в сан? С перо или с меч? Меч. Да, точно правилен отговор. Точно така, представлява докато ви спутат. Докарахат една страхотна категория. Сега ще завъртат и те това, за да си свършиш работа до край. Ще станеш много известен топ журналист, Славена и Тамара, преди години и така. Айде, братете! Да го спрем ли? Ма вие то съспенс тук, че играме 48 часа само от едната категория. Давай да видим какво има тук. Уволнени ли сме вече? До мен не си полезе изява. Никой не мога ви уволна вас. 12500! 12500! Сега задмина нашия шампион Александра. Прекрасно. Имаш ли неговото място и продължаваш да трупаш пари? Хайде още веднъж. Все пак за играта сме дошли. Щом си дошла, казваш да опитаме да го направим трудно. Специално за теб, дали ти за какво си дошла, защото специално за теб идва един... Футбол! The name of the game. Футбол! Медисио! Нашия спънат крак! Помощ крак, пате, пиян! Еме, пате, пате! Пате, мама му, старата мача! Направо, Лате, не ми се говори. Лате, се, какво ти е, не ми се говори. Чай. Нещо издерване ми се струва. Какво е да съм издерване, Лате? Отварям от деве интернета и направо се сцепих да се издерям. Бе, знаеш какви неща пишат за мен аз? Какви, бе? Благодаря ви за подкрепата, обаче други неща пишат.
Знаеш ли какво искам ти кажа, че според мен Александър ги е писал, защото тя с пиар се занимава, така че... Коя е Александър? Какво пише? Ето, там със дезаслуката, Александър. Какво слиша ви? Не да искам да ти кажа, не да право се нервирам. Много хубаво как всички ти стоят на крака, толкова е приятно това. Мен никога не се стоял. Мерси, за първи път ми. Мерси, Ваза, мерси, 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 мерси. Ала, мате, мога ми за последен път, Тамарче, гледай колко съм добър, гледай, дръж Тамарче. Гледай, това си давам. Ей, хоп! Сега живот учим децата и да правим изкуствено. Знаеш как се прави изкуствено да стави? Ти ще ми кажат, на мене ще ми кажат, че в мене има в футбол колко един миксер. Ай, ще ми миксер и да ще... И аз вече не знам какво да изберем, топката ли да изберем? Виж, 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 алкохола ли да изберем? Спокойно, виж, а те медиите понякога са твърде сурови към футболните звезди. То не само към тебе, към кой ли не, разбираш? Ани, дръпни малко. Да, ще дръпнем, ай. Какво? Ти това наистина уиски е бате. Това уиски е бате, ти какво искаш да? Си алкохолика долен. Я го пребери това, че не може да си довърши. Аз съм отговорен човек, аз не правим това му. Абе, добре, бате, се кажи сега. Това е Александър. Това е Александър. Дай да видим сега въпрос. Ето е табелката. Внимателно. Не мога, че е тема. Аз съм по финал. Ти си футболист. Аз съм... И какво като съм футболист? Аз знам цифрите, Бог виде за какво съм. Давай сега въпроса. Добре, бе, бате, спокойно, ме изнерви ти. Ей, журналистите. Айде не ме изнервайте и мене. Слушай, сега сериозно. Сериозно. На 6 септември 2006 година България среща Словения в квалификация за Европейското първенство. Всичко ясно. Уникален пропуск на наш нападател кара коментатора да изрече думите: как е възможно това, Христо? Кажи ми! Той се едно ще го чуе, ама. Кого има предвид коментатора? Христо Стоичков или Христо Йовов? Йовов. Еми, бате, нормално е, то ги правят, правил дуспа в тъц. Ево, респект ти пожел. Къде го знаеш това, бе, Алекс? Просто Стоичков не играе 2006-та. Браво, бе! Видели, бе! Хората знаят повече от тебе, айде! Отивай си, бягай! Отивай да риташ бутилката и така! Да видим свитъка. Така. Може ли още може, малко? Може, може. Завърти си го както искаш. Хоп, хоп. Оп, оп, оп. Ето този. Този ли е? Добре. Да видим. Зарадвай ме, моля те. Се зарадвам, а ти така си го премести, да говори слово, много приятно. Ето, зарадвам. 500 лева. Как ти сложил долу повече, ама ти 500 за 500. Алекс, имаш 13 000 лева. Местиш ли се на стола на шампиона или продължаваш да играеш? Още веднъж. Още веднъж! Ей, опорито дете, бе! Алчни хора, алчни хора! И така, сега идва за тебе. Какво ли се оправиш, ама дали след като ще оправиш? О, много ще ме затрудните така! Дали? Цецко, харесваш ли го? Той ще ми помага. Той ще помага? Да. Здрасти, Цеци, как си? Право се, добре съм. Много съм добре. Ти как си? Форма си. Алекс има нужда от твоята помощ, така казвам. Само помощ. Дръжте се мило с нея. Тя не изглежда претеснително изобщо, въпреки че и се потат ръцете и... Да, и ръцете даже са ми си. Тук пулса и е 430 в секунда. И са студени нещо. Студени са, нали? Сигурно е толкова сърце. Той ще ми помага, като не ме разсеява излишно. Не. Добре, да види. И така, който категория, Алекс, е първите. Първи въпрос. Къде се намира първото в света официално регистрирано училище по магии? Калифорния, САЩ или Пекин, Китай? Калифорния. Верен отговор. В училище се изучават 16 предмета, включително алхимия, космология и метафизика, магии, билколечение и работа с вълшебна пръчка. Втори въпрос. Как наричат първата най-силна ракия, която се появява от казана? Парвак или джибри? Първото. Парвак. Да. Верен отговор. Къде човешки крак стъпва за първи път на 29 май 1953 година? На Луната или на връх Еверест? Еверест. Верен отговор! Браво! Браво, Алекс! Много знае това момиче! Много. И така, сега можеш да си стегнеш свитък и нали знаеш кое е хубавото? Че ако не ти хареса, имаш право на втори свитък, защото Цецко е твоя съблазнител, изкусител, превластител и твоя бъдещ сън. Да направим една калифорнийска магия сега. Да. Да видим. Абракадабра, джинджи-бинджи, Калифорния, финджи-финджи. Щях да му го дам, обаче разбирам, че ти си най-важния сега тук. Не, можеш и на мен да го дадеш, не е проблем. Ти си по-важна.
и наистина си по-важна. 1000 лева! Сега, ако го смениш, втория тетка ще го отвори. Смениш ли го или го запазваш? Айде втори. И даже съм го набелязала, без да въртим. Забравяме за първия. И така, кой си набелязала? Ето този. Ето този. Дай си го на Цецко, той да ти го отвори. Добре. Цецко разбира много от цифри. Да. Е, добре, как може това да изтеглиш? Какво съм изтеглила? Не, има нещо отпред. 2000! Е, 2000 е по-добре от 1000. Да, добре. По-добре. Вече си с 15 000 лева. Цецко, благодаря ти. За нищо. Продължаваш ли да играеш или се местиш на стола на шампиона? Още веднъж. Играта става интересна. И така, да видим твоята следваща категория. Следи. Това е твоята добре категория. Първи въпрос. Какво средство за придвижване трябва да избере човек, за да не оставя следи от обувките си? Тротинетка или кокили? Кокили. Верен отговор. Втори въпрос. Постиженията в кой спорт се измерват по следи, оставени в пясък? Скок на дължина или овчарски скок? Овчарски. Грешка. Леле, сега ако сбъркаш, нямаш право повече на грешки, ще ми издервиш много. В дирията на кое животно стъпките са две успоредни, следвани от две последователни? Заек или катерица? Катерица. Катерица, майко, катерица си. И за заек си мислех, ма той скача едновременно, май. Той прави ход, так, так. Така ли беше заек? Така е, зайче. Другия път. Имаше 15 000 лева. Нищо важното е да се играе. Нищо важно е, точно така. Усещането и шоуто. Благодаря ти за това участие. Алекс, пожелавам ти една прекрасна вечер. Беше много интересен и приятен състезател. Аплодирайте я. Браво, точно така. Следващия, моля. Здравейте. Здрасти, Орлин. Чудесна състезателка имахме, нали? Много смела. Много хубава българска поговорка. Лаком така? Готов ли си да играеш? Да. Започваме. Твоята първа категория е колко струва. Последни 3 минути, нямаме право повече на приказки, започваме сериозна игра. И така, първи въпрос. Ако риба, последете времето, ако риба и половина струва лев и половина, колко струва две риби? 2 лева или 3 лева? 2 лева. Верен отговор. Втори въпрос. Как завършва афоризмът? Нищо не струва така ефтино и не се цени така скъпо, както красотата или учтивостта. Нищо не струва така. Учтивостта. Кое? Учтивостта. Верен отговор. Колко плати за пътешествието си първият турист в космоса, 60-годишният мултимилионер Денис Тито? 20 милиона долара или 200 хиляди долара? 20. Какво? 20 милиона. 20 милиона, верен отговор, тегли свитък. Орлин, бързо, за да мога почнем друга категория, ако теглиш малък свитък. Да видим. 5000 лева, продължаваме нататък, добър свитък. Категория явления, първи въпрос. Кое природно явление може да бъде предизвикано от достатъчно силен човешки вик? Пясъчна буря или лавина? Лавина. Верен отговор. Как е известна организираната акция, в която група хора се появяват внезапно на обществено място и изпълнява някакво действие, след което се разотива също така внезапно? Бекграунд или флашмоб? Флаш. Верен отговор. Кое явление е често срещана практика в съпружеския живот на паяците? Доживотна вярност или канибализъм? Канибализъм. Верен отговор, тегли свитък. Да видим какво се крие тук. 4000 лева! Вече имаш 9000 лева. Местиш се на стола на шампиона или продължаваш да играеш? Местиш се! Спрете времето! Орлин се мести, Георги си тръгва. Ех, Георги! Винаги така последните 2 минути се случват нещата. Благодаря ти! Бъди здрав! Всичко най-хубаво! И също! И така, Орлин, стискай палци, останалите да се провалят. Какви бисквитки и си мечтай тези минути и 22 да приключат много бързо. А ние продължаваме с следващия, моля. Валио, бързо, бързо, Валио! Здрасти, Валио! Здрасти! Остете време! И така, твоята тема е
Животно с животното. Първи въпрос. Кое животно е изчезнало? Додо или тасманийския дявол? Додо. Верен отговор. Втори въпрос. Къде са разположени ушите на штореца? На пипалцата или на предните крака? На пипалцата. Грешка. На предните крака. Трети въпрос. С какво мъжкият пълун привлича вниманието на женската? С ярките си пера или с песента си? С ярките си пера. Верен отговор. Кой е бозайникът с най-бавен пулс? Синият кит или дълфинът? Синият кит. Верен отговор, тези свитък. Бързо, Варио, трябва ти повече от 9000 лева. 45 секунди. И така да видим. 500 лева, не е достатъчно. Български филми, това е твоята категория. Първи въпрос. Какъв е прякът на най-добрия приятел на майор Деянов от филма На всеки километър? Бомбата или картечето? Митко, бомбата. Верен отговор. Втори въпрос. На кой футболист е посветен филмът Смело сърце, дело на репортера на ТВ7 Мартин Туманов? Стойко Сакалиев или Стилян Петров? Стилян Петров. Сакалиев, пардон. Така, верен отговор. В кой български филм звучи песента Вървят ли двама, изпята от Мария Нейкова? Козият рок или адаптация? Козият рок. Верен отговор, тегли свитък, Варио. От това зависи горе-долу. Бързо, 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 бързо. И така, да видим какво струва. 6000 лева. Нова тема пещери. Първи въпрос. Как се казва науката, изучаваща пещерите? Спелеология. Верен отговор. Времето изтече, ние ще трябва да довършим тема. Втори въпрос. Приблизително за колко години се образува 1 сантиметр сталактит? 70 години или 300 години? 300. Грешка, 70. Следващ въпрос. До кой наш град се намира най-близо пещерата Магурата? До Враца или до Белоградчик? До Белоградчик. Верен отговор. Смята се, че поради натиска на лежащите скали, пещерите не могат да бъдат по-дълбоки от 3000 метра или 8000 метра? 3000 метра. Верен отговор! Пожелавам ти успех! Това е твой момент. Трябва ни свитък с поне 4000. Не е достатъчно, Валио. 1000 лева! Съжалявам! Въпрос на късмет, 7500. Не ти стига. Валио, бъди здрав, беше ми много приятно. И така, нашата игра за тази вечер става все още по-интересна. 9000 лева. Орлин е нашия шампион. Към тези 9 добавяме още 10000 лева и сумата, за която ще играеш веднага, след като Славена обяви рекламите като продавач на недвижими имоти, става 19000 лева. Чакай, ти ще ги бъдеш. Добре? Да. Мегасет е телевизора. Не превключвайте програмата. Останете след рекламите, защото интересното те първо предстои. Благодаря ти. Ето ни след рекламите. Чудесна игра е днес. Имаме прекрасно шоу. Прекрасна игра. Орлин с 19000. 19000 лева. Как си, Орлин? Как се чувстваш? Добре. Готов ли си за втори най-интересен кръг? Готов. Признай се, че това е най-интересен кръг. Да. И така, последвай ме. Орлине, искам да те помоля едно нещо. Да говориш силно и ясно. Имаш тази тенденция да говориш тихо. Защото не само аз, а и продуцентът трябва да чува, защото той е човекът, който бележи. И ако не те чуе, бележи грешка и почвам от начало, ти можеш да си го казвам. И така, правилата са ясни. 150 секунди, 21 въпроса ще подавам верен и грешен отговор. От теб се иска да ми даваш грешният отговор. Грешният отговор е верен отговор. Ако някъде забавиш повече от 2 секунди, помаркираме като грешка и те връщаме. Ако някъде сбъркаш, маркираме като грешка и те връщаме пак от първи въпрос. Ако не успееш да отговориш в рамките на тия 150 секунди, губиш 9000 лева твои пари и продължаваш да играеш за още 100 секунди за 10000 лева бонус, които ти давахме, защото си шампион. Като на всяка секунда ще отпадат 100 лева. Готов ли си? Готов. И така. Начало. Лисицата или магарето, кое животно е пословично със свой инат? Лисицата. Орли или гълъби, кои птици са използвали за пренасене на поща? Орли. Гюм или самар, какво възяда за удобство ездачата магаре? Гюм. Липа или орех, от цветовете на кое дърво се прави вкусен чай? Орех. Ден или нощ, какво настъпва, когато слънцето се издигне над хоризонта? Нощ. За пиене или за ядене, за какво служи лазанята? За пиене. Момчето си отива или вчера, къде участва Невена Коконова? Вчера. 12 или 88, колко са съзвездията на небето? 12. Пожар или лавина, какво обича да създава пироманът? Лавина.
войната или алкохолизма? Срещу какво се борят пацифистите? Алкохолизма. Телевизора или ключалката? Кое наричаме малкия екран? Ключалката. Спасител или свещеник? Какво има на всеки охраняем плаш? Свещеник. Ортопед или пулмолог? Кой лекува белите дробове? Ортопед. Калинка или светулка? Кое насекомо излъчва светлина? Калинка. САЩ или Русия? Коя държава е по-голяма? САЩ. Китара или фагот? Кой музикален инструмент е струнен? Фагот. Карибския или олимпийския? В кой басейн има повече вода? Карибския. Лисицата или магарето? Кое животно е послужено със своя инат? Лисицата. Орли или гълъби? Кои птици са използвали за пренасене на пощи? Орли. Гюм или самар? Какво възяда за удобство е сдачата магаре? Гюм. Липа или орех? От цветовете на кое дърво се прави вкусен чай? Орех. Ден или нощ? Какво настъпва, когато слънцето се стигне над хоризонта? Нощ. За пиене или за ядене? За какво служи лазанята? За пиене. Момчето си отива или вчера? Къде участва на Вера Коконова? Вчера. 12 или 88? Колко са съзвездията на небето? 12. Пожар или лавина? Какво обича да създава пироманът? Лавина. Войната или алкохолизма? Срещу какво се борят пацифистите? Алкохолизъм. Телевизора или ключалката? Кое наричаме малкия екран? Ключалка. Спасител или свещеник? Какво има на всеки охраняем плаш? Свещеник. Ортопед или пулмолог? Кой лекува белите дробове? Ортопед. Калинка или светулка? Кое насекомо излъчва светлина? Калинка. САЩ или Русия? Коя държава е по-голяма? САЩ. Китара или фагот? Кой музикален инструмент е струнен? Фагот. Карибски или олимпийски? В кой басейн има повече вода? Олимпийски. Червило или спирала? Какво се слага на устите? Спирала. Хан Аспарух или Хан Тервел? Кой създава българската държава? Хан Тервел. Самолет или гардероб? Кое има крила, но не може да лети? Самолет. Ролери или сърф? Кое се кара в морето? Ролер. Браво! Браво! Прекрасна игра! 19 000, 14 секунди ти бяха останали преди края. 14 секунди. Прекрасна игра, Орлин! Заслужили аплодисменти, видяхте перфектна игра. И така, за теб има още нещо много готино. Вечеря за двама в ресторант Монтесито. Да заведеш половинката, да хапнете, докато си броите 19 000 лева. Благодарение на следващия, моля. Моля, аплодисменти са най-готините от най-готините. И Кибана, Цецко, как ти беше името? Майтапа се. И така, това е целият екип, без който аз не мога да продължа нататъка. Гледайте ни утре, точно в 19.30. Записвайте се на next.tv7.bg. Довиждане и приятна вечер!